Но съвсем различно. Така си. Аз предлагам сега ви доти да ни изпееш една песен, а ние ще стоиме на рояла. Добре, сега искам да ви изпея една българска народна песен, която се казва Злато Моме. Аз записах тази песен в албума си с Полиграм в Южна Африка, когато живях и емигрирах там от 97 до 99 година. Там записах този мой албум Grande Amore, 98 година. И сега искам да ви предложа аранжимента на южноафриканец Андрю Кют, Злато Моме, българската народна песен. Аплодисменти, уважаеми дами и господа! Злато
Браво! Браво! Аплодисменти! Аплодисменти, уважаеми дами и господа! Деян Неделчев, уникална песен, страхотен аранжимент. Нали? Аз се знам и то знам, защото ми е подарил албума. Полиграмския, който е уникален, уникален. Жалко, че може би малко хора го имат, нали? Почти никого няма. Аз донесох 55 бройки от Южна Африка, като се прибрах от Йоханесбург, но аз ще ти бъдам специално. Ти го нямаш, да. И много малко хора знаят, че аз пея и народни песни, както виждаш. Да, ти пееш всичко. Смятай, виж, това е южноафриканец, който е направил аранжимента, колко хубаво звучи. Уникално. И до това всъщност не е правен съвсем скоро, нали? 98 година. Ето. Албумът е 98, значи колко години са минали? 15 години. 15 години и пак звучи много добре. Жестоко, да. Да ни работят хората. Работят, да. По света.